В този момент стартира и последния финал в днешния ден. Емилия Хайкел от Полша. Много полякини наблюдаваме, по две представителки във всеки финал. При девойките чухме три пъти химна на Полша. Това говори, може би, за добра работа в тази страна и развитие на художествената гимнастика. Да, това, в Полша наистина се полагат много усилия. В момента самата държава подпомага много спорта, така че те наистина имат изключителен подем през последния олимпийски цикъл. You've been struck by a smooth criminal. One, two, three, four. He came into the window, it was the sound of a crescendo. He came into her apartment, he left the blood stains on the carpet. She ran underneath the table, he could see she was unable. So she ran into the bedroom, she was struck down, it was her doom. Annie, are you okay? Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Won't you tell us that you're okay? There's a sign in the window that he struck you, a crescendo, and he came into your apartment. He left the blood stains on the carpet. You ran into the bedroom. You were struck down. It was your doom. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Won't you tell us that you're okay? There's a sign in the window that he struck you, a crescendo, Annie. He came into your apartment. He left the blood stains on the carpet. So you ran into the bedroom. You were struck down. It was your. Are you okay? Annie, are you okay? Are you okay, Annie? You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal. Интересна музикална интерпретация на хита на Майкъл Джексън, Smooth Criminal. Много различна. Браво, интересна композиция. Много интересна хореография. И трикото е точно това, за което ти говориш. Много интересен избор. Изобразен е Майкъл Джексън на гърба. Поздравления за креативността. След Емилия Хайкел ще наблюдаваме и другата полякиня, Валерия Зеленска. Заговорихме за това, че спорта там много добре се развива. Видяхме резултата още миналата година, пак тук в София на международния турнир, когато ансамбълът на Полша завърши на втора позиция. Девойки през целия сезон беше един от лидерите. Виждаме при девойките какво развитие има сега и при жените. С отсъствието на Русия и Беларус става много по-шарена стълбичката и полякините като че ли се възползват по много добър начин от това. Да, за съжаление, тъжно е, че спортистите са повлияни от този конфликт, който се води в момента в Украина, но наистина самите украински спортисти също са подложени на това влияние и на тази несправедливост. Много международни федерации реагираха по този начин. Аз лично намирам това за справедливо. Но е тъжно за това, че такива усилия, защото всички полагат огромни усилия, ще бъдат лишени от изява. Ще бъде интересно да видим и как това ще повлияе изобщо на спорта и на конкуренцията и до кога ще продължи. Всички се молим и се надяваме, възможно най-скоро тази война да приключи и да се завърнем към нормалните отношения. Няма какво ние тук да изобщо да коментираме този конфликт. Ние говорим за спорт, но виждате, че и отражения има и върху спорта и в частност художествената гимнастика. Разбира се, неизбежно, няма как да не повлияе, но наистина се надяваме мира да настъпи все още по-бързо. Валерия Зеленска от Полша ще представи композицията си с лента.
нежна композиция по емблематична и разпознаваема музика, списъка на Шиндлер. Обикновено на нея играят истински виртуози с уреда. Тук обаче трябва да кажем, че любопитното е, че тя е в изпълнение на българския симфоничен оркестър с диригент Деян Павлов. Има българска нотка. Но доста и грешчици видяхме, включително и това за завързване на възел, за което ти говориш. Как се отразява то върху оценката? По принцип, лентата е най-сложният технически уред, който изисква изключителна техника и носи много грешки. Поради тази причина винаги оценките на лента като цяло са по-ниски. Възела е със спиране в съчетанието, се наказва 30 за изпълнение. В новите правила са по-облегчени в това отношение. Стария правилник дори един малък възел, т.е. беше причина да не се зачитат трудностите на гимнастичката. Сега това отпадна в полза на състезателите, но въпреки всичко се отразява на рисунъка на лентата, на летежа на лентата, за това, което допълнително носи тук малки грешки, но много, поради което оценките за изпълнение винаги са по-ниски. Сега към Клима пристъпва Дария Меркулова от Съединените американски щати. Да, имаше доста неточности. Това е проблем с лентата. Много добрите и правилни насочвания, тъй като тя има особена парабола и не винаги пръчката се завръща точно там, където е изхвърлена. Освен това, всички движения и трудности с уреда при лентата са много важни да се изпълнени коректно, тъй като лентата трябва да е много добре да рисува спиралата или много добре да рисува змейката или осморката. Трябва фигурите с лентата да са разпознаваеми, за да бъдат зачетени с трудност с уреда. Видяхме едно настъпване. Това голяма грешка ли се води или не, дребен детайл? Не, една десета е тази грешка. Ето тук обаче наблюдаваме. Това е 30-ти, неточно улавяне. Трябва да се улови за пръчката и трябва да е винаги много събрана в фигурите, които се рисуват, независимо с каква големина са змейките, спиралите. Трябва да са максимално събрани в рисунъка. Лидия Яковлева ще представи своето съчетание с лента. Междувременно 26,800 за Емилия Хайкел и 20,400 за Валерия Зеленска. Важни са детайлите в началото.
Трябва да е прецизно. Съчетанието е много добре поставено. Със сигурност Яковлева е една от претендентките за медал и на този уред. Много, много интересна хореография, много музикално съчетание по музика на Рене Обри. Ето това е наистина един добър пример за прилагането на новите правила. С много артистичност, много музикална, с много подчертани музикални акценти през цялото време. Прекрасна композиция, браво! Можем ли да кажем, че финалът е един от тези акценти, които се изискват в новия правилник, за да не бъдеш наказан за артистичност? Ами да, това в случая беше хореография, да. Да, беше добре направено, ефектно. 24,950 за Дария Меркулова. А сега с лента ще играе Гая Гарофоло от Чехия. Имаше едно леко заплитане и неточно улавяне. Да, малки, но като цяло добре изпълни своята композиция Гая.
Би трябвало да е доволна. Два финала в днешния ден. Не е лошо изиграване, въпреки грешиците. Междувременно Лидия Яковлева получава 26-950. Висока ли е тази оценка за артистичност? 8-550. Ами аз, да, мисля, че да, може би мъничко подценена за мен лично, но... Много ти хареса съчетанието. Да, хареса ми. Определено. Наистина ми хареса. С тази оценка обаче тя излиза начело във временното класиране. Предстои ни да гледаме сега Коряна Калейн. Усеща се вече в публиката, че предстои нещо важно и че Калейн ще изиграе тази страхотна композиция с лента. След това имаме германката Анна Шененко и след нея другата българка Ева Брезалиева, за която това ще бъде втори финал в днешния ден. И в този момент Коряна Калейн излиза на килима. Невероятно трико, страхотен избор. Поздравяваме човека, който стои зад тази идея. Предполагаме, че дължи на екипа, който работи, но държа да кажа, че е страхотно. И Боряна изглежда страхотно. Идеята е нейна. Така че... Поздравяваме тя... лично, значи. Да. Много, много жалко. Толкова силно тръгна, толкова добре игра. Но пък личи си интелекта, личи си класата в нейните изигравания. Ще много съжалявам за тази грешка. Ще има време, ще ги направи. Жалко да твърде дълго да хвърли на финала. Това все пак си една точка грешка. За съжаление ще и намали оценката за изпълнение. Много трудни рискове прави на лента. Тя работи изключително добре, чисто технически, така че мисля, че оценката с изключение на последния риск, който е 70, и се надявам оценката и за трудност да остане висока. Всъщност в нейните изпълнения с лента виждаме всичко това, което се търси от новия правилник. Змейки, спирали, всичко перфектно изпълнено, много бърза работа с лентата. Тя почти не остава на килима. Този заряд, с който тя играе, има щабността, с която играе, са просто запазена марка на Боряна Калейн. Абсолютно музикална композиция, много различна, с точно много честа смяна на темпото, на движението с тяло. Това е елемент от уреда, който също ще отпадне за 30-ти. В две комисии за трудност ще бъде намален. И за изпълнение, разбира се. Колко бързо реагира обаче на финала, само и само да, уреда поне... да е на килима и да е с уред на края на съчетанието. Да, поне това спести да не остане без уред на финала. Това колко се наказва? За
завършване без уред 50-ти. Да. А когато извън килима, вече става страшно. Да, да, в случая дори малко да е извън килима, изпускането извън килима е една точка. Дори да тупне до гимнастичката, няма значение, щом е извън терена една точка. Има време, ще ги изработи. Както ти казах, целта е световното първенство, до което има още няколко месеца. Аз съм сигурна, че още на световната купа в София ще я видим в така, много, много по-напреднала форма. Да, всяко състезание е етап от подготовката, всяко състезание носи своите анализи и съответно променя начина на подготовка или се набляга на елементи, на трудности, които не са се получили, така че всичко това се изчиства в времето и в процеса на тренировки. Затова и международни турнири като този са много важни за устойчивостта. Сега Анна Шененко от Германия е на килима, а оценката на Боряна е 26,950. Ако не се лъжа. Нямаше улавяне на уреда. Друго много важно нещо при рисковите комбинации, че трябва да се улови пръчката, за да бъде зачета риска. Тоест дори улавянето за плата не се води за улавяне. Сега, това е важно. Виждаме и разбивка на оценката на Боряна Калейн. 12 за трудност, 8.5 за артистичност и 6.75 за изпълнение. Като има и 0,3 наказание, очаквано. Да, за излизане извън терена, да, разбира се. Същата оценка има и Лидия Яковлева, 26,50, но Боряна излиза на втора позиция. Да, тъй като оценката за изпълнение на австралийката е по-висока. При равенство на оценките се взима оценката за изпълнение. Ако и там има равенство, се взима оценката за артистичност. Сега насочваме вниманието към Ева Брезалиева. Тя се състои на една страхотна лента и се надяваме да изиграе, за да можем да я видим и усетим. Ева Брезалиева също има сериозен напредък от миналата година. Виждаме една много сложна гимнастика, която тя играе. И аз съм много-много оптимистично настроена за нейното бъдеще в големия спорт. Абсолютно. Тя стартира много успешно, с една също много силна, много впечатляваща програма. Има, разбира се, още много какво да се желая, да се работи, но на тях, пред тях и бъдещето, така че тя работи лично с генералния менеджер Бранимира Маркова и има невероятен напредък през тази година. Ева също, подобно на Боряна, е много мащабна гимнастичка. Заема целия килим, просто в първаш поглед и не можеш да спреш да гледаш, докато не приключи да си поемеш въздух, докато не приключи съчетанието. Този момент е на килима, а ние пожелаваме успех да го изиграе по най-добрия възможен начин.
doesn't matter if you love him or capital H-I-M. Just put your paws up. Because you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all on superstars. She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of purple dry. A different heart is not a sin, believe capital H-I-M. Hey, yeah. I love a lot of love and friends and me, I'm on it from play by guy. Брезалиева, страхотно изиграна композиция и страхотна заявка за злато, можем да кажем. Сега ще очакваме оценката, разбира се, но сме много впечатлени от това, което тя показва. Много силна композиция. Тя играе с огромно удоволствие. Хита на Лейди Гага. Много е динамична, с много, много силни рискови комбинации, с огромен мащаб. Просто наистина е харизматична, Ева много впечатлява. По реакцията на Бранимира Маркова, която гледа отстрани, можем да кажем колко много всъщност всички се вълнуват за това дали ще изиграе тази рискова композиция. Но ми харесва начина, по който нашите треньори в момента гледат състезателките. Вчера видях и Райна Тошева, която се усмихва, докато нейните момичета излизат, подкрепят ги, казват ги колко са добри. Това е, може би, подхода, след който те се чувстват мотивирани, вдъхновени да играят и уверени в собствените си възможности. Към момента временното класиране е Лидия Яковлева от Австралия 26-950, втора Боряна Каленска, същата оценка, но с по-ниска оценка за изпълнение. И сега чакаме оценката на Ева Брезалиева, която игра без грешка и се надяваме да е достатъчно висока, за да се пребори за златото. Можем да обобщим резултатите и до момента. Хегемон е България, бихме могли да кажем. Стиляна Николова първа на обръч, Боряна Калейн втора на обръч, Яковлева трета в финала на топка. Първо ще ви кажа бухалките. Стиляна Николова, Магдалена Миневска и Яковлева. Сега чакаме оценката на Ева Брезалиева, за да видим финала на лента. Да разберем оценката на Ева Брезалиева. Ева вече има един медал, сребро на топка. Там първа се нареди Лидия Яковлева. 32,200 е оценката на Ева Брезалиева на лента, което означава, че тя печели златото в този финал и ще слушаме химна в нейна чест, напълно заслужено, предвид това, което нашата момиче показа през последните няколко дни, предвид напредъка, който бележи желанието, с което играем. А ние сега се разделяме за кратка пауза, след което се връщаме за награждаване и отзиви след финалите при жените.